22 участника, 22 кутии, 100 000 лева се печелят за един въпрос, сделка или не. Късмета и щастието да бъдат постоянно с нас. Но нищо под небето не е вечно. 22 участника очакват своя шанс. Да видим кой ще го изживее днес. Компютър. Всички са тук. Всички се бъркат. На произволен принцип. Днес е избран Светослав от Камберевци! Ламби, ти си наред! Как си, Ламби? Добре. Сядай! Не можеш, можеш, сядай, дойде и твоя миг. Готов ли си да започваме играта? Да. Първо въпроса и след това всичко останало. А въпросът за Светослав е... Какъв цвят коне няма? А, бял, Б, черен и С, зелен. Зелен. Зелен? Ти зелен кон не си ли виждал? Не. Как не си виждал, бе? Не съм виждал. А бял таралеж виждал ли си? На върха на бодличките, да. А, значи бял си виждал. Добре! Бял, червен и зелен. Кой е верният отговор? Той червен няма. Че, че ги намазах. Бял, черен и зелен. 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 Маркираме ли? Да. Маркираме зелен. Зелен ли е зеления? Да, зелен е зеления! Много добре. Всичко е ясно да влезе Ламби. Ламби, как си? Спокоен? Да. Уравновесен? Женен? Женен, да. Деца? С едно дете и едно е на път. Едно е на път и... Април месец чакам още една дъщеричка. Още една? Да. А една имаш? Една имам. Кога е родена? Петък 13. Сериозно? Да, 2001. Юли месец. Значи в момента е на 10 години? В момента е на 10. Късметлийка ли е тя? Страшна късметлийка. Въпреки, че е на петък 13. Петък 13, страхотна гимнастичка. Много чаровна, много красива, много я обичам. Коя от всичките на снимката е тя? Тази, която ме е прегърнала. Ти си снимал с гимнастичките? Да, това са в Босна. На състезание спечелиха много медали и грамоти. Браво! Силни аплодисменти! Как се казва? Десислава! Това е свързано с семейството. Да. Знаете как се казва? Майя. Майя. Ще питам по-късно как сте се запознали. Но предполагам, да, че не си я возил. Не. На това. А това какво е? Това е самолет. Това бях 11 години техник на този самолет. Военно поделение. Всеки самолет си има самостоятелен техник, да, или... Да. Обслужвате различни, да, са? Обслужваме един. Един самолет? Когато е за ремонт, обслужваме друг. Но по принцип издават само един. Само един самолет? И от начало до края с него. Искаш да кажеш, че пилота... Как се каже пилота на този самолет или те са различни? Те са различни пилотите, но в момента вече и няма тия самолет. И пилотите си били гласували живота на теб? Да, да. Това е много сериозна професия. Много. Силни аплодисменти. Изтребител МиГ. 23. 23. Да. Махнаха ги от въоръжение. Махнаха ги от въоръжение, никъде ги няма в момента. Добре. И само в изложбите. А, добре. Ти защо не остана да поддържаш други самолети? Не ми дадоха никакъв шанс при съкръщението, ни съкратиха всички. Тоест дойдоха нови хора с новите самолети, така ли? Не, няма, просто махнаха. Искаш да кажеш, че ние в момента нямаме авиация, така ли? Имаме, но са друг тип самолети. Е, добре, ти не можа ли да се преквалифицираш?
не ми предложиха. Не е справедливо? Не. Много ме яд за това нещо. А добре, 11 години си го работил, а след това какво? След това се лутам в частни фирми, дето нямат бъдеще. В момента съм безработен от 3 януари. Сега от нова година? Да, дойде банката, затвори базата и ми остави на улица. А какво си работил? Бях шофьор в стъкларска фирма. Тежък е живот. Много. Много трудно се изкарват парите. Пожелавам ти много късмет. Благодаря ти. Пожелавам ти разумно мислене. И ти пожелавам всичко, което си пожелаваш, да ти се сбъдне. Благодаря. Силни аплодисменти. Ламби отговори на въпроса. Почваме играта, но не преди нотариус Иванова да видим всичко наред ли. Добър вечер, нотариус Иванова. Добър вечер, Румене. Добър вечер и на Светослав. Пожелавам ти успешен полет в сделка или не и най-доброто приземяване. Аз от своя страна ще следя дали играта протича според правилата и ще я протоколирам. Може да започвате. Благодаря. Играта на Ламби от Камбелевци започва. Ламби, първите 5 кутии, първата оферта на банката и всичко нататък, но не преди да си ми казал. Кутия номер 2 ти се е паднала на произволен принцип. Всеки един има право да си избере на този момент тази кутия, която смята, че е неговата. Тази кутия ти се е паднала като късмет. Искаш ли да я смениш и с коя? Искам да я смена, да. С коя кутия? С номер 1. С номер 1. Кутия номер 1. Деляне, дигай! Кутия номер 1 отива при Ламби, а ние започваме играта. Но искам първо да ми кажеш защо избра номер 1. Значи винаги ми харесва единицата. Сега да харесвам. Двойката не е абсурд. Каквото и да ми се беше паднал, двойката не беше да игра. Не? Не, и първа ще да отворя. Така ли? Да. Ето, 5 кутии, с коя започвам? С номер 2. С номер 2! Двойката, така или иначе, нямаше да играе с нея, така или иначе, щеше да отвори първа, да видим, Деляне, какво има в кутия номер 2. 200 лева! 200 лева! Много добре, 200 лева! Що я мразиш толкова тази много, толкова много тази двойка? Защото за 2 единици не ми стигнаха да почна в кат работа. Как 2 единици? За 2 единици не ми достигнаха бала да почна в полицията. В полицията? Ама в КАТ или в... В КАТ. Що в КАТ? Защото след съкращението от поделенията се пренасочихме към полиция или пожарна. Ти пожарна не реши? Не. И към полицията. И накрая изкарах всички изпити и ми казаха, че с 2 десети не ми достига бала за да ме приемат. И така останах пак без работа. Втора кутия. Втора кутия. Номер 3. Кутия номер 3. Цветан от Лагош, да видим, Цветане, какво има в твоята кутия. 50 лева! Да предположи ли коя е третата кутия? Четвърти номер ли мислиш? Абсолютно съм сигурен. За себе си поне, за тебе не знам. А дали е така? Не знам. Ще остава. Искам да видя 13-ти номер. Ето е точно... Не, не пипай! Само иска да я види. Кутия номер 13 е била точно до теб и е при Деляна от Плевен. Да. Може съвет да поискаш от нея? Може. Ще ми дадеш ли съм? Съвети предпочитам да не давам. Не знам. 13 ми е любимо число, обаче не вярвам в тези неща. На 13 я родена дъщеря. Дано ми донесе късмет. Кутия номер 13? Да. Веднага след рекламите по Нова телевизия.
Дами и господа, днес Сделка или не играе Ламби от Камбелевци! Ламби е бил техник на самолет МиГ-23. Да. 11 години е поддържал един и същи самолет, нали така? Да. 11 години и накрая съкръщения. Българската армия вече не е онази армия. Сега сме европейска армия, сериозна, нали така? Да. Е, да, ама той е пострадал от европейската армия. На всичкото отгоре не е могъл да се преквалифицира, не са му дали шанс да работи за новите самолети, които са дошли. Те откъде е дойдоха? От Белгия, от Холандия, от Швеция? Не знаеш. Не, не, в момента няма нови самолети. Няма нови самолети, още са стари, ама на хората ги няма. Да. Опитал се в частния бизнес шофьор, какво ли не? Абе, като не върви, не върви. Не върви, да. Нищо. Обаче имаш една дъщеря, която ти носи много късмет. Десислава, силни аплодисменти. Много я обичам. И втора на път. Леко раждане желаем. А в Сделка ли не е дошъл да печели? Колко пари? Колкото изпечел, не знам. Трябват ми пари. Безработен съм, дете чакам. Не знам. Играта си е твоя. Точно преди рекламите избрах кутия номер 13. Диляна от Плевен. На 13-ти петък е родена дъщерята Десислава. Да. Това ли е кутията? Това е. Кутия номер 13. Диляна от Плевен. Дилянка, да видим. 2500 лева. Четвъртата кутия коя е? 10. Веско. Много ще ми липса, много би си искал да видя представлението му, но не избрах. Що? Какво му е? Чакай, Веско, набързи. Какво му е представлението? Той ще си го кажа. Какво ти е представлението? Дай му... Нека да останем в тайна на представлението ми, а пък ти все пак ще можеш да го сгледаш. Ще дойдеш като специален гост за студиото и ще го сгледам. Ще го гледам. Заедно. Веско, отварям кутия номер 10. И тъй като 15 000, 25 000, 50 000, 100 000 лева са в играта, а ти си взел бързия влак да си ходиш от студиото на Сделка или не, нека Жаси да ни представи новия участник. Благодаря, Румене. Здравейте, скъпи зрители, аз съм Жаси и сега ще ви представя новият участник, който днес влиза в студиото на Сделка или не. Той се казва Наско и е на 20 години. От 10 години живее в Испания, прибрал се в България за празниците и на 1 януари решава да ни изпрати SMS текст TV на 1585. Ето го тук при нас. Наско, не мога да не те питам. Пуснал си SMS-а на 1 януари. Кажи ми честно, трезвен ли беше? Ами да, на 1 януари нормално бях с малко така празнично настроение. На който си му върви, си му върви. Яни, кажи за Испанската сделка или не. Тече ли там това предаване? Гледаш ли го? Ами да, Испанската сделка или не, наистина е доста хитово предаване. Но Българската сделка или не ми хареса много повече. Благодарим за този комплимент. Може да вземеш своето място в редиците на Сделка или не. Скъпи зрители, трезви или не, ако искате да участвате в Сделка или не, ни изпратете SMS текст TV на 1585. А сега да видим доколко светло ще вдигне градусът на своята игра. Румене? Мерси, Жас, искаме палци, Ламби, да спечелим много пари. Ламби, това е Наско, Наско, здрасти и добре дошъл. Петата кутия. Номер 7. Кутия номер 7. Митко от Ямбол. И так, да видим. Предмет! Имам едно много странно усещане, че новогодишното парти на банкера е било с червен замисъл. Нещо дяволско е имало в него. Ми так, заповядай, жезълчето. Петките са отворени, предстои оферта на банката, ако отхвърлиш нови 4 кутии преди нея. Ало? Само секундичка. Подигравам ми се.
Защо? Не знам защо ми се подиграва. Това беше моята реплика. Добър вечер, господин банкер. Не ти да ми кажеш добър вечер, господин банкер. И от мене поздрав. Ма няма да се заяждаме, но това е правилният подход. И имаш поздрави от Ламби. Благодаря ти сърдечно. Yes. Оферта? Благодаря. Оферта на банката е 3600 лева. Хубава оферта, но... Виж сега, Ламби. Много е просто сделка или не. 3600 лева сега е идеална оферта. Сега, на този момент. От друга страна, като погледнеш, от 10 000 до 100 000 лева всички суми са в играта. Луд трябва да си, да кажеш, има сделка. Значи чакам въпрос. Така де. Обаче, да. Играта може да се развие така, да, че тия 3600 лева да останат като някаква мечта. Може. Нали? Да. И аз за това сега ти казвам, погледни внимателно в нещата. Прецени си правилно късмета, виж го какъв е, имаш ли го, нямаш ли го, изими решение. Оферта на банката е 3600 лева, сделка или не? Няма сделка. Няма сделка, дами и господа. Продължаваме нататък с нови 4 кутии. И така, Ламби, нови 4 кутии. Ако искаш, можеш да питаме Ангелина. Тя е експерт в съветите, както знаеш. Да. Да. Питаме. Питаме. Ангелинка, давай. За себе си, за мен не дей да ми отваряш кутията. Да. По-добре, казвам. Добре. Така мисля. Добре. Сега за другите... Добре, за... чакай малко, чакай. Добре. Въпросът е... Значи първо, той не знае дали да те пита или да не те пита. Не, не, питаме я. Пит. Да, да, да. Да, да, питаш я. Тогава питаме, задай... Кутията, добре, знае. Ама тогава и задай правилно въпроса, като я питаш. Ще ми помогнеш ли да ми кажеш... Твоето мнение за кутията? Моята кутия не е отваряна на този етап, според мен. Добре, а трябваше да зададеш въпрос така. Ангелино море, моме, хубава. В коя кутия са тия 100 000 лева? Да. В някой от те, които си стане. Ламби, играта си е твоя. Коя кутия? Девети номер, Танас. Наско! Наско е нова булка, нали знаеш? Да. Наско има страхотна кауза. Наса е лошо стечение на обстоятелствата в живота. Случва се така, но човек трябва да не се отказва и до последно да се бори за мечтата си. Кутия номер 9. Дано в нея има синя сума сега, ако ти излезеш да играеш, да е червена. Благодаря. 5 лева! Втората кутия коя е? 19, Руми от Трън. Руми от Трън, кутия номер 19, Румка. Къде бързаш? Къде бързаш? Искаш ли да ни кажеш нещо? Кво е в твоята кутия? Е, айде де! Не знам какво имам, а се надявам да е синя сума. Отваряй тогава, щом се надяваш да е синя сума, разбира се! Синя сума е 10 стотинки! Ламби, виж как върват нещата хубаво, в правилната посока. Като самолет излиташ вертикално. Зуп, е така нагоре. Само, че да не паднем. Е, не знам, ти си го ремонтирал. Аз не мога да отговарям по въпрос. Кутиите си ги отваряш сам, ремонтите си ги правиш сам. Това е положението. Третата кутия коя е? 8. Кутия номер 8. Боби от София. Боби с усмивка. 20 стотинки! Абе, не е толкова тежко да дохкаш. Не, не. Са се успокои вече. Поуспокои ли се малко? Да, да. Поне с стотинки няма си ходиш. Няма си ходиш. Е, има неки 50 там. Ау, е, имаш още една кутия. Отвори те 50 стотинки. Номер 18. Денио.
мечка. Малкото мече е Дени. Дени, с усмивка. Ландис, страхотно положение. Сега обаче предстои оферта на банката. Тя кажи за жена ти. Много хубав човек. Много я обичам. Как се казваш, че... Ти... Майя. Майя. А, да. Майя. Хубаво име. Хубаво. Помага ти? Във всичко. В момента е болнични, заради бременността. Надявам се всичко да е нормално. А как детето се нави? Деси, как се нави да играе художествена гимнастика? Или те всички момиченца на там да. Се насочват? Имаш много добри приятелки, които тренираха гимнастика и тя да не остане по-назад. Си е с тях. Да. И добре се представи? Добре се представи. Една от много добрите беше капитан на отбора в... Не, да казвам ли отбори? Да казвам. В Левски при Неска Робова беше капитан на отбора. И много добре се представя. И натам ли влече кариерата влече я... или училището е по-важно за нея? Значи спря заради училището, сега пак почна. Що? Защото не й даваше мира, не можеше да спи, събираше се с приятелките и говореха за състезания, за тренировки, показваха и нови елементи и тя реши да ходи пак. Да тренира, биколихме с нея много държави. Значи е добра? Добра е. Еми, насърчавай я. И малката да е така. Дано, дано, пожелавам ти го от все сърце. Благодаря. Да, господин банкер. Благодаря. Оферта на банката е 7700 лева. Много е хубава оферта. Еми, нормално да е хубава. 10, 15, 12, 25, 50, 100 хиляди лева са в игра. 7500. Кажи обаче сега, къде се намира това Камбелевци? Камбелевци се намира до Драгоман на 7-8 км от Драгоман. А ти къде си работил за самолета? В Доброславци. Тук до София. Летището тук? Да, завършил съм от 15 годишен сержантското училище в Долна Митрополия. 4 годишно. Отишъл съм. Може би не съм стигал и до кутиите. Съм отишъл в казарма. И ме затова ме яд, защото съм учил много тежки 4 години. Това бяха по времето на социализма годините ми. Вместо да ходиш нагоре-надолу, вместо да ходя като моите съученици да, по дискотеки, аз ходих в казармата и мислех, че и там ни беше натяквано, че няма да останем без работа. Със сигурност отиваме и ни дават работа. Имаме работа. И парите бяха много добри. Може би сме взимали една от най-хубите заплати в тази сфера. Но това по времето на комунизма. Да. А после? После пак бяха хубави заплатите, хубави... Всичко беше хубаво, имаше всичко. Почивни станции, зимни, летни, имаше военни. Яденето беше безплатно. Така е. Така е. А човек е голям толкова, колкото са големи мечтите. 100 000 лева са в играта. Да. Силни аплодисменти за Ланди. Ланди! За тези 100 000 лева има един въпрос. Ти готов ли си за него? Оферта на банката е 7700 лева. Много добра сума. Много добра. Сделка или не? Няма сделка. Няма сделка! Няма сделка! Няма сделка! И така, Ланди. 3 кутии. 22. 22 Сиан... радост от Дългопол. Нещо. Да не я отварям, така ли? Хайде, Ламби, намирате я сини суми и ти пожелавам много, много, много късмет и спечели 100 000 лева. Благодаря. Стотинки, Ламби! Ето, това се казва късмет. Е,
ето това е късмет. Дай със същия този късмет втората кутия. Това беше 22. Номер 6 от Търговище. Кутия номер 6. Деян. Деян от Търговище. Деянка, да видим какво има при теб. 100 лева! Ламби 100 лева ви няма в играта. Още една кутия. Номер 5. Кутия номер 5. Венци от Добрич. Венци, става папионка. Нещо да искаш да кажеш? Не, бяха не искаш. 100 хиляди там. Не знам. Да, ние с Марти посъбираме даже. Това трябва да ни го дадете. Концерт на банкера ще изнасяме на така. Пожелавам ти много успех. Обаче моето предчувствие е, че... Ми нямам предчувствие, ама... Пет си е хубаво, че се възпоредне. Както решиш. Успех. Добре. Дали е права? Имаше 100 хиляди при нея. Много пъти. Не един път. Решението е твое. Играта е твое. Кутия номер 5. Венци от Добрич. Венци отваряй. 7500 лева, аплодисменти тук, аплодисменти! От 10 000 до 100 000 лева, всичко е в играта, човек. Сумите са разкошни. Откъдето и да ги погледнеш. Откъдето и да ги погледнеш, сумите са разкошни. И така, предстои оферта на банката. Така, да. Тръгна да те питам нещо, ама първо звъни, дай добре, да го дигня, после ще те питам. Да. Добре, благодаря ти. Оферта на банката е 12 300 лева. Исках да питам нещо, но при такава оферта просто не смея да те разсейвам, човек. Оферта на банката е 12 300 лева. Няма сделка. Няма сделка, дами и господа! Няма сделка! Три кутии. Номер 16. Кутия номер 16, Марти от Милано. Ламби, надявам се тук да има синя сума. Пожелавам ти успех, страхотна игра правиш, да вземеш 100 хиляди. Благодаря ти много, Марти. 300 лева! Идеално! Идеално! Втората кутия. Номер 17. Кутия номер 17. Краси от Благоевград. Краси... 17 номер съм бил в поделение. В Долна Митрополия. Дано ми донесе късмет. Да видим. 20 лева. 20 лева! Погледни. Сините ги няма. Сините ги няма. Направо. На добрия човек му се случват добри неща. Много съм благодарен за това, че ме приеха в сделка или не. Толкова години работа, толкова години след това неволи. Много. А ти си учил за това. Ти си искал да го направиш още като дете, защото на 15 години надали си осъзнавал, че отивайки в армията,
че имаш работа за цял живот. Да, бях сигурен, че и другото, което ме яд, че кандидатствах за работа пак за самолетите и приеха хора, които са без военното училище, което не знам как става. Може би с връзки, може би с други методи. Винаги, когато не се случват нещата, си представяме, че има някаква задколисна игра. А според тебе задколисна игра има ли? Има. Дори сделка или не? Сделка или не, не. Няма как да има. Ти си на ход още една кутия. Още. Ивелинч, много добър приятел ми стана. Искам да го чуя. Ламби, искам да ти пожелая късмет. Ти ми стана наистина добър приятел. И да научи донеса късмет. Да, но. Нищо не трябва да отваряш. Сега да, трябва да седиш, да гледаш напред спокоен и да мислиш. Да мислиш много. Какво си взял в кутия номер едно? Какво ще ти предложи банкера? Какво би направил с парите, които ти предложи? Дали. Или какво би искал да направиш? Да, но не това. Господин банкер. Офертата на банката е 14 900 лева. От тук нататък ще отваряш само червени суми. Да. Дали обаче тези червени суми ще бъдат 1000 лева, 10 000 лева и 12 500? Не знам. Колко ти трябва да отвори сега? Три. След рекламите по Нова телевизия. Дами и господа, след рекламите по Нова телевизия сме в студиото на Сделка или не. Не всеки ден е велик ден и не всеки ден. Играе Ламби от Камбелевци! Не всеки ден играта се развива така, че ти остават петте най-големи суми. Шесте най-големи суми. От 10 000 до 100 000 лева всичко е в играта. Офертата на банката Ламби е 14 900 лева. Много е добро. Време е да вземеш решение. Няма сделка. Няма сделка! Каза го! Отсече го! Сега е много важно да отваряш сумите под 15 000 лева. Така или иначе, от тук нататък ще отваряш само червени суми. Любопитното е какво си взел в кутия номер едно. Да. Четвърти номер, Влади. Кутия номер 4. Влади от Златоград. Давай, Влади. Силни аплодисменти, това са 15 000 лева. Ламби, странно е. Да. Но пляскаме на 15 000 лева, защото от 25 000... 50 000. 50 000.
и 100 000 лева са в играта. Коя е втората кутия? Александро. Сашка от Дупница. Кутия номер 20. Да видим какво има там. Лошо. Да, 100 000 лева не са в играта. В играта са 50 000 и 25 000 лева. Сериозна сума. Но така като погледна и 10 000 лева е много добра сума. 12 500 лева е много добра сума. И оферта на банката беше много добра. Беше. 14 900 лева. Да. Какво има в кутия номер едно? Не знам. Коя е кутията? Единственото момче, което стана, Николай от Бургас. Николай от Бургас. Ники от Бургас. Кажи, Ники. Пожелавам ти голям късмет. Дай Боже да ти отворя 1000 лева. Благодаря ти. Аплодисменти! 25 000 и 50 000 лева са в играта! $12 500 изчезват. Престои оферта на банката. Какво ли ще предложиш? Не знам. Паднаха. 15 000 лева паднаха. 12 500 лева паднаха. Оферта на банката е 12 000 лева. Две кутии ли това? Точно две кутии, мами. Точно две. Ами, помисли следното нещо. За да вземе човек едно решение. На 14 900 лева те разбирах, защото от 10 000 до 100 000 лева всичко беше в играта. В момента помисли следното нещо. Ако си тръгнеш с 25 000 или 50 000 лева, или 10 000 лева, определено ще си щастлив. Да. Обаче, ако си тръгнеш с 1000 лева, колко ще си щастлив? Много малко. И, реално погледнато, не можеш да отвориш единствено това, което е в твоята кутия. Това е. Решението е твое. Няма кой да го вземе. Готов съм. 12 000 лева оферта на банката. Сделка или не? Има сделка. Човек направо ме изненада. И аз се изненадах. Това е. Култура 25-50. Сега като се замисля, пък изненада съм. От друга страна ти си човек, който знае как се изкарват парите. Много трудно. Това са просто... За малката, за образование, за гимнастика има. Това е. На танци ходи. И за бебето ще има. Не искам да се лакома, трябва да игра разумно. Имаш да платиш 10% данъци, да. Силни аплодисменти, 12 000 лева.
Ламби! За да проверим дали си взел правилното решение на въпроса сделка или не, продължаваме нататък. Да. И те моля да играеш така, както би играл. Бих отворил 12. Защо сега? Защото вече не са в неистоте хиляди. Ама сигурен си, че не са. Чакай, не бързай, Ангелинке. Сигурен си, че не са 100 хиляди. Ама ако са 50-те? Така ще я да ги. Така ще еш да играш. Кутия номер 12. Какъв би искал да бъдеш в този живот, Ламби? Какво би искал да работиш? Как искаш да те запомнят хората? Като добър човек. Усмихнат и щастлив. И на 12 съм доволен. Усмихни се. Вярвам. А в какво вярваш? Вярвам в семейство. Те ще ме подгръпат и с 1000 да си бях тръгнал. Силни аплодисменти за тези хора. А сега с усмивка да отворим тези 50 000 лева. Марто Чумен. Марто Чумен, кутия номер 15. Издържа. Няма, аз съм включил сделка вече, няма какво да се случва. Виж! Виж! 12 500 лева са много пари. Много са. Верно. Това, което е в твоята кутия, в твоята кутия не мога да го отвориш. Дали са 50, дали са 100. Дали са 25, дали са 10 стотинки, това е една игра. Да. Но от тази игра... Аз участвам. Може да се тръгнеш много разочарован, но може да се тръгнеш много усмихнат и доволен. Усмихнат съм, не съм разочарован. 12 000 лева са много пари. Да. 12 000 лева в момента ще ти помогнат от една страна да посрещнеш бебето. Да. От втора страна да се стъпиш на краката. А ти си млад. Работа ще намериш. Да. Ще намериш. В казармата си бил. 11 години си служил. Човек, няма начин. Успокой ме. Благодаря. На твоите качества се осланя от човешкия живот. Леците горе в небето. Да, непрекъснато и не. Са вярвали единствено на тебе, че ти си направил нещата както трябва. Така че 12 500 лева са голяма сума. Силни аплодисменти за мен. Господин банкер. 12 хиляди? Да. Не, 12 каза. 12 Извинявам се, господин банкер. Да. 12 хиляди, да. Да. Объркал съм се, значи. Много ми се искало да дам и 500 лева, но няма да ги дам от себе си. Не, чак толкова добър човек не съм. Благодаря. Сега офертата му щеше да бъде смяна на кутиите. Не, нямаше да сме. Защо избра кутия номер едно? Заради стълбичката. Всичките... Деца, които много обичам и много уважавам, са на първо място. И моите дъщеря искам да я видя на първо място. Благодаря.
Аз мога да ти кажа, че направя една разкошна игра. И мога да ти кажа да не съжаляваш. Не съжалявам. Дали има 25 000 лева в твоята кутия? Дали има 50 000 лева в твоята кутия? Това е една игра. От една игра може да се тръгнеш изпечелил, може да се тръгнеш и загубил. Е, ти се тръгваш, печелиш. А това, което има в тази кутия, за съжаление, си го продал на банкера. За 12 000 лева. Двадесет и пет са били при светлето. Съжалявам. Дами и господа, добрината е тази, която ни поддържа живи. Когато правиме добро, когато сме добри хора, когато си гледаме семейството, когато се мъчим да помогнем на ближния, Господ ни се отблагодаря. По един или друг начин. Ламби не можа да стиска до край, но това е една игра. Една игра на нерви, на търпение и на Бог знае още какво. А Ламби си тръгва с 12 000 лева, щастлив и доволен, че ще посрещна новата дъщеря, че за Деси ще има пари за образование и за гимнастика. И Майя, ей, не забравяй мен. Много я обичам. Тя ми гледа всичко. Това е всичко от нас. Поздрави, кажи нещо мило. Много те обичам и се радвам, че ще ме видиш още една дъщеря. Дава добра. Дами и господа, това е Сделка или не? Всеки ден на черден. От 18 часа. Само по Нова телевизия. Какво ще стане утре, не знаем. Ще видим. Ламби е там, махай на Майя. Махай на Майя. Майя, чао! Тази кутия има 2500 лева. Сега е момента да смениш. Ако тази кутия има 100 000 лева, сега е момента да оставиш.